versus Aziz Jaja in a K1 super fight. Ето го Пол Словински. На 27 години е той. Световен шампион по Муай Тай. В K1 има вече сериозен актив, 9 победи и 6 загуби. 190 см срещу 107,9 кг. Спечели австралийското гран при през 2006, стана следващата година европейското гран при в Амстердам. Класира се за финалните елиминации, където обаче жребият го изправи срещу Семи Шилд. Загуби с нокаут Словински в първия рунд. Ето го Азиз Джаджа. 193 см, 102,9 кг. Между другото, Азиз Джаджа беше много тежко нокаутиран през януари на силния турнир. Силната гала вече в Белград. Lords of the Ring. Успя да се възстанови той и дори наскоро записа победа в Европа. Пол Словински също беше нокаутиран много тежко през април от Гокан Саки. Дебютира в K1 Пол Словински през 2003. От 1999 е професионален състезател. Роден е в Полша, но като тинейджър заедно със своите родители заминава за Австралия. Наричан е живото Пол Словински. Азиз Джаджа, между другото, е свалил доста килограми. Приблизително са равни по раз двамата. 5 кила горе-долу е по-тежък Пол Словински. Начало на първи рунд от общо 3. Всяка част е по 3 минути. Типичните правила за суперфайт от K1. Обича агресивния стил Пол Словински. Азиз Джаджа, рожба на мароканската школа. Пробва лоу-кик Азиз Джаджа. Добре блокиран от Пол Словински. Успя да вкара едно дясно курше Словински. Отвърна му по същия начин Азиз Джаджа. Добър лоу-кик на Азиз Джаджа и веднага след това хубав ескиваж. Лоу-кик върна Пол Словински. Азиз Джаджа пробва с прав удар. Беше хванат кръка на мароканеца и веднага след това той получи лоу-кик, който го прати на земята. Добър лоу-кик на Азиз Джаджа. Веднага след това дясно круше. Точно попадение. Динамичен двубой. Хубав десен ляв. Успя да вкара Азиз Джаджа. Словински отвърна с лоу-кик. Сега още един лоу-кик на Пол Словински. Избутан беше на земята Азиз Джаджа в момент, в който се беше навел ниско. Падна като че ли леко на кръста си, но няма проблем. Двубой продължава. Хубав лоу-кик и дясно круше в главата на Словински. Много тежки крушета инкасира Пол Словински в двубоя срещу Гокан Саки от европейското гран при в Амстердам тази година. По един лоу-кик си размениха двамата. Мощни попадения валят едно след друго. За момента двамата ги поемат без проблеми. Но дали това ще е по същия начин по време на целия двубой. Хубав преден кик в главата. Много е техничен Азиз Джаджа. Притиснате до въжетата мароканеца. Много добре играе на контратаки Азиз Джаджа. Сега по-добро беше дясното круше на мароканеца. Още едно дясно круше. Падна гарда на Пол Словински. Той като че ли е в затруднение. Поредно круше. Сега е ляв и десен прав. Тежки удари инкасира Пол Словински. Истински късмет за него е, че Азиз Джаджа не можа да довърши много добре комбинацията. Сега тръгна с коляно, се отказва Азиз Джаджа. Добър отклон и веднага след това десен прав. Десен прав и лоу-кик пробва Пол Словински. Хубаво дясно круше на Азиз Джаджа, право в целта. Много се открива Пол Словински за крушета на своя съперник. Сега отново десен прав главата на австралиеца. Залага повече на киковете Пол Словински.
Докато Азиз Джаджа на няколко пъти успя да намери своя съперник с точни десни крушета и десни прави. Тук се плъзна по челото това круше. На няколко пъти си размениха лоу-кикове двамата. Нямаше късмет тук Азиз Джаджа, защото крушето попадна в задната част на главата на неговия съперник. Тук имаше шанс, но Словински на време хвана мароканеца. Кори Хемерс в ъгъла на Азиз Джаджа, както и Рамон Декерс. Двама от треньорите на Golden Glory. Ернесто Холс в другия ъгъл. Много сериозен опит се е струпал покрай въжетата на този двубой. Начало на втори рунд. Азиз Джаджа бяло-жълтите гъщета, Пол Словински с черните. Пробва хайкик Словински, добре блокиран от Азиз Джаджа. Сега лоу-кик на австралиеца. Опит за десен прав. Страничен кик на Словински. Добре, този път блокира Пол Словински дясното круше. Отличен лоу-кик на австралиеца. Започва доста по-добре Пол Словински. Явно, че Ернесто Холс му се е накарал на почивката. Страшен десен в главата на Словински. Сега е дясно круше. Това е нокдаун. Пореден тежък нокдаун за Пол Словински. Ще успее да си изправи австралиеца. Изправи се, но какво е неговото състояние? Ще продължи матча. Първо десният прав беше страшно точен. Дясното круше попадна в задната част на главата, но въпреки това беше достатъчно да свали Словински. Предимство за Азиз Джаджа в този момент. Десен прав отново залит на Пол Словински. Опита десен напрекът, тръгва напред Азиз Джаджа. Дясно круше. Какъв ще бъде отговор на Пол Словински? Не стои много стабилно на краката си. Успя обаче да вкара хубав удар. Азиз Джаджа отново с дясно круше намери Словински. То стъпва. Страшен десен в главата на Пол Словински. Притисате в ъгъла австралиеца. Пробва коляно Азиз Джаджа. Ще има ли сили мароканеца да довърши своя съперник? И има още доста време до края на втория рунд. Това е от полза на Азиз Джаджа. Позабави малко темпото мароканеца. Дясно круше. По чудо се задържа Словински на краката си. Падна неговия гард за няколко секунди, но закъсня Азиз Джаджа при повторната си атака. Страхотна издържливост демонстрира Пол Словински. Коляно в главата на австралиеца. Цялата му глава е зачервена. Положението на Пол Словински става много тежко. Тотална доминация на Азиз Джаджа в първите вече почти 2 минути на този рунд. Пробва с десен удар Пол Словински да контрира своя съперник. Хубаво ляво круше и след това дясно. Азиз Джаджа е на земята. Това ще бъде нокдаун. Мълниеносно стана мароканеца, но виждате, че има полутина над лявата вежда, а лявото око на Пол Словински започва да се затваря. По един нокдаун си размениха двамата. Каква битка! В буквалния смисъл супер файт. О, невероятен десен в главата на Словински. Той го издържа, още един десен. Какво става тук на ринга в Хаваите? Още едно ляво круше, сега и дясно. Много удари инкасира Пол Словински. Дясно круше и австралиеца на земята за втори път. Убийствена битка. Това е K1. Това са големите звезди. Няма отказване, няма прошка. Ще продължи Пол Словински. 2 нокдауна инкасира. При следващия матч ще бъде прекратен. 20 секунди до края на втория рунд. Азиз Джаджа тръгва напред, десен в главата, задържа се Пол Словински. Сега дясно круше. Продължава размяната. Още един десен. Словински като по чудо не падна на земята. Матчът ще продължи. Каква драма. Още един десен. Край на рунда. Пълен късмет за Пол Словински. Ще има той 60 секунди да се възстанови, но мен лично ме съмнява да успее, след като го видя как залиташе към своя ъгъл. Не знам какво трябва да направи Ернесто Холс, за да върне в съзнание своя възпитаник. Добра работа на Азиз Джаджа в този втори рунд. Наистина брутални удари отнесе Пол Словински. Очудвам се изобщо как продължава тази среща. И имаше няколко момента, в които съвсем спокойно реферът можеше да прекрати срещата. Не беше адекватен Пол Словински в рамките на по 2-3 секунди. Особено в последните секунди на матча. Тук така наречения флеш нокдаун. Повече насрещане. Ако трябва да го сравним с тези убийствени крушета на Азиз Джаджа. Ти ще загубиш матча.
Дръж на твоя удар и веднага след това цели в главата. Това казва Ернесто Холст на вече еднокия Пол Славински. Начало на трети рунд, дръжте се здраво, защото не знам и аз какво ни чака от тук нататъка. Пол Славински, черните гъщета, бяло-жълтите, Азиз Джаджа. Още един десен главата на Славински. Работи с кикове австралиеца. Опитва се да притиска своя съперник. Добра игра на Пол Славински, десен главата на Азиз Джаджа. Страхотният скиваш, дясно кроше и още едно дясно кроше. Азиз Джаджа е в опасност. Това ще бъде нокдаун. Славински удари в главата своя съперник. Много тежко дясно коше вкара Азиз Джаджа, но след това получи още едно дясно. Нокдаун. Какво става в този матч? Какво става в този матч? По два нокдауна си размениха съперниците. Славински тръгва напред, ляво коше в главата на Азиз Джаджа. Опитва да държи мароканеца, определено не е в добро състояние. Много удари получи Азиз Джаджа, сега още един десен прав в главата. Публиката вече направо става на крака. Дясно круше в главата на Пол Славински. Всичко може да стане в този матч. Дори и двоен нокаут, като гледам така как се бият. Каква битка! Тук е страхотно разминаване на десните. Азиз Джаджа се държи за въжетата. Диша тежко. Не е по-добро състоянието на Славински. Хубав десен главата на Азиз Джаджа. Той отвършва десен и ляв главата на Славински. Дясно круше. Няма как. Азиз Джаджа е гроги. Дясно круше и ляв оперкът. Дясно круше. Пада на земята мароканеца. Това ще бъде нокдаун. Трети за Азиз Джаджа в този матч. Изправя се мароканеца. Какво ще стане? Матчът би трябвало да продължи. Точно така. Два нокдауна в този рунд реализира Пол Славински, а сега това вече и трети нокдаун. Матчът свършва. Матчът свършва. Каква драма? Може би най-драматичният матч в турнирите на K1 от началото на тази година, да не кажа и от доста време насам. Убийствени обрати наблюдавахме. Много мъжка борба на Пол Славински и на Азиз Джаджа. Ето го Славински. Погледнете на какво прилича лицето му. 10-та победа за австралиеца, който ще участва в елиминациите на K1. Азиз Джаджа тук беше свален за пръв път в нокдаун. По-точно казано беше му отборено за пръв път в третия рунд. Тук за втори, този мисля, че беше най-тежкият нокдаун. И от тук нататък просто краката на Азиз Джаджа не го държаха. И имаше своя шанс мароканеца да откаже съперника си в края на втория рунд, но съвсем малко не му достигна, може би 10 на секунди. Много бой отнесе Пол Славински. Ще има той тежка задача в финалните елиминации на 27 септември в Сеул. Негов съперник ще бъде двукратен шампион на K1 Реми Боняски. До тогава има време